днес съм приготвил един опенинг на фричеста, два фричеста или един, не съм много сигурен, и на един силвер чест. Ето ми го дека, както преди, абсолютно същият. Клана BGDog да донейтнем. Вече съм 8 левел. 2 батълки. И това ще е днешното видео. Нищо интересно. Явно е един фричеста. Да започнем. Както знаете, започваме с моята атака, която вече всички знаят. Това не пречи. Много ми захакулата. Но не успяха. На 26 ми е кулата. И влязах. Това е много добра комбинация. Няма да ставам длъжници. Беби Драгон. Сега в момента Беби Драгонът да успее. Пуснем Грейвия. Да се разделят. Той ми отвръща също с брилянт. Защо да не пусна? Ето че той пуска отново грейвярд върху моя грейвярд. Това е много... Как да ви кажа? Много тъпо.
свърши равно. Може би да направим промяна в дека, да махнем еликсир колектора и да сложим Battle Ram или Poison. Интернета ми се губи. Poison може би, или да сложим фризито заради... Слагаме фризито. Ето го клана, ако намерите място и ако искате, естествено може да влезете. Да започваме. Срещу карта Кастъл Рикхард. Започваме. Не толкова добра карта, въпреки че е легендарка. Нищо специално в нея. Доста добра карта. Може би не заслужава да е легендарна, но все пак си е доста добра. Видяхте колко е слаб Ice Wizard и да Принц го побеждава. Няма смисъл от него да слушавате в дека, ако се падне. Не се радвайте толкова. Освен нещо, което се събрали всичките. Ще използвам Мирър. Първата ми кула е отнета. Да. И така. Съм особено сигурен. Ще използваме фризито. Ще Baby Dragon. Очевидно. И го взехме с 3-0. С 30 секунди добавено време, едно гледане. Някой не гледал. Да пуснем
частта. Ето, пред вас го пускам. Оферти няма. Ако искате, мога да ви покажа тайния бутон, ако не сте гледали The Clashers, но предполагам, че повечето от вас го гледат. Сменяме си езика. English. Мисля, че беше ето този. Да ви го покажа. Аз не знам какво прави той, но все пак. Чужд език. Започнахме битка. Явно днес битката ще бъде 3. Няма да са 2. Да го оставим да ме бие. Няма смисъл. Тъй като това не бе подготвено. Директно го оставям. Естествено, понеже искам да ви покажа бутона. Без да искам. Даже чакай тук не е особен проблем. Мисля, че беше на този език. Не. Явно е на горния мод. Се извинявам за това недоразумение. Супер. Да видим, може би. Ето го тайният бутон. Не знам какво има. Не мисля да си го купувам. Мога да ви кажа довиждане и до следващото видео. Най-вероятно то ще е на FIFA 16, но може и да е на FIFA 15, зависи. Пишете отдолу в коментарите на какви игри искате, на какви игри желаете да играя. За мен не е проблем, стига да не са платени. Ще ги тегля, ще играя. Всичко за вас.